Здравейте отново на всички от Мусли ТВ. Сутрин рано реших да споделя с вас едно видео. Значи вчера качих едно шортс видео, където ви казах как да отглеждате хубави, големи, едри домати. Сега, това ми е сорта Идеал и Рила в момента. Ще ви покажа на червения сорт как да имате по-едри домати, по-хубави домати. Сорта ви казвам предварително, за да не забравя понякога, защото изключвам да споменавам за сорта. Вижте, сутрешното ми поливане направих. Мокро е, сутрин рано, около 5 литра на корен. Сега, хубаво е да поливате по-рядко, винаги го казвам това, но обилно поливане, защото когато поливате много, домата има вероятност да стане безвкусен, също така и да има опасност да гръмне. Сега, едно от най-важните неща при отглеждането